Днес ще поговорим за едно нещо и то е защо родителите ни винаги искат да приличаме на други деца. Така, аз съм наясно с този въпрос и искам да поговоря малко с вас за това. Значи, искат го... ще ви дам един пример. Мамо, имам двойка по математика. Аз нямам двойка, но просто. Мамо, имам двойка по математика. Какво каза току-що? Защо имаш двойка по математика? Мамо, защото не се справих. Как така не се справи? Богдана от твоя клас. Тя е отличничка. Има само шестици. Опитай се да приличаш малко на нея. Мамо, аз не искам да приличам на нея. Искам да съм си себе си. Как ще си себе си, като си двойкарка? Но само по математика, иначе по другите предмети съм добре. А какво е това 5,50 по български? Гледате ли миналата серия на Съдби на кръстопът? Тази жена е луда. 5,50 за детето й, което е математик. 5,50 било лоша оценка. Защо? Защото? Знам, те не мислят доброто, искат ние на първо място да сме образовани, да имаме класа и да сме умни. Но не могат да ни притискат така да бъдем като другите. Например, аз имам по-голям брат, не че ми казва така, но просто казвам, Ивана заприлича и малко повече на брат си. Няма да приличам. Разбирам, че те мислят за нашето бъдеще, но просто няма как. Няма как. Просто това е недостатък и не искам. Чао!